Молим те и закрещай, да си има право за душевни, заради Христа те моля. Амин. Добра вечер и добре ще дошли в молитвения дом. Сега нека да се помолим. Господи Исусе, колко много сме ти благодарни, че се намираме отново пред теб. Господи, благодари ми ти, че ти си благоволил да се отвори нашата църква. Затова те моля, Господи, опази църквата ни. Опази да не се разболява никой, Господи Исусе. Моля те сега, Татко, благодари ми, че сме прекарали цялата седмица в трудности и проблеми и отново сме пред Тебе, Боже. Сега те моля, ти да останеш между нас, ти да благословиш нашия брат и ти да говориш чрез него, Господи. Моля те, Татко, нека всяко сърце да бъде докоснато и нека, Господи, никога да не се отдалечаваме от ръката ти и от пътя ти. В името на Исусе моля сега, остани с нас и нека да почувстваме присъствието ти. Амин. Сега ще слушаме една песен. Милост, дева ме на нас.
Христосу гела, небезе хату линя, вечно живото смандиня. Девла Исусе, ко Христосу гела, небезе хату линя, вечно живото смандиня. Девла Исусе. Казвам на църквата и тези, които не гледат по интернет. Благословена събота, казвам на всички. Темата озаглавена «Няма време за губене» за Божия народ. Първия стих, с който ще започнем, Откровение, 22 глава, 12 стих. Откровение 22:12. Ето и да скоро. У моята награда е с мене и ще отплатя на всеки според делата му. Какво казва Бог? Ето идвам скоро. У мене е наградата. Ще отплатя на всеки според делата. Брати и сестри, ние виждаме знаменията, катаклизмите. Бог не предупреждава като Божи народ да се събудим. От и Бог скоро ще дойде. Втория стих, Матей, 4 глава, 17 стих. Матей, 4, 17. Тогава Исус започна да проповяда, като казва, покайте се, защото наближава небесното царство. Брати и сестри, близо е Небесното царство. Много близо. Ние го виждаме по знаменията. Колко събития очакваме? Много малко. Ние сме пред прага на идването на Исус Христос. Но Сатана какво иска да направи? Да не отсее.
дава ни страх, смут. Сега са от Него тези неща, епидемиите, бедствията, по суша и море, само и само хората по целия свят да има смут, да има страх, дори и Божия народ. Някои са отстъпили от вярата. Братко и сестро, Бог казва, ще ти даде сила. Уповаваме ли на самия Бог? Подготвяме ли се в края на времето? Какво още чакаме? Или чакаме времето благодата да свърши? Ще бъде много късно. И Лука 13 глава, 3 стих. Лука, брат, Лука 13:3. Казвам ви, но ако не се покаяте всички, какво пише? Така ще загинете. Бог предупреждава Божия народ да има една промяна, една реформа, едно пробуждане, едно истинско покаяние да настъпи между Божия народ. Ние повече мислим за земното. Или страхуваме се в този живот. А къде е твоята вяра, братко и сестро? В края на времето, какво казва Бог? Ще намери ли вяра тук на земята? Ти и аз, ако по-често се молим, Бог не предупреждава. Покайте се. Едно предупреждение, едно истинско покаяние, една истинска реформа трябва да настъпи между Божия народ. Извинявайте, ако ние не се пробудим, ако ние не предупредим този свят, кой ще го предупреди в края на времето? Като църква, ние трябва да проповядваме истината на хората, които са в заблуда, за да може да излезнат от другите църкви и да разберат истината, да се покланят на истинския Бог, да не са заблудени. Ти трябва да се покаеш и аз. Като църква, събуждаме ли се? Събудихме ли се? Извинявайте, май додрявам се на всички и са заспали. В този живот сме заспали. Повече мислиме за нашите проблеми, за епидемията, какво ще се случи, какво ще стане, а самия Бог казва, събудете се. Исаия, какво ни се казва? Исаия 52 глава, първия стих, Исаия, 52 глава, първия стих. Исаия, 52:1. Събудете се! Събудете се! Колко пъти казва Бог? Два пъти. Облечете се със сила от Сион. Сион е църквата. Какво трябва да се събуди? От тази летаргия, от този сън, да се покаем, да се молим истински, да скърбим. Йоил, втора глава. Йоил, втора глава. Тринайсти и четырнайсти стих. Разкъсайте сърцата си, а не дрехите си.
и се обърнете към Господа, вашия Бог, защото е милостта и състрадателен, и дълготърпелив, много милостив и се е разкаива за злото. 14. Кой знае, може да се върне и да се разкае, за да остави след себе си благословение, хлебен принос. И 15 стих. Надуйте рог. Извинявайте. Ние рогове нямаме, търби нямаме, но може да викаме в църквата, може да викаме и вкъщи, да се молим истински, с плач към нашия Създател. И какво казва? Надуйте, викайте към Сион, осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете народа, осветете събранието, събирайте старейшини, съберете децата и кърмечетата. Нека излезат младоженците от спалните си и нека застанат на колене пред нашия Бог. Извинявайте, ако Божия народ не се пробуди, няма време за кога. Трябва да застанем истински, да се покаем от пастора, старейшини, главни дякони до мирянина. Да се покаем истински и да викаме: Господи, пощади ни, прости ни, за да мине тази епидемия. Без истинско покаяние, без истинско смирение и викане, брати и сестри, няма да стане. От един път една молитва не става. Не казва да разделим дрехите си, а сърцата си. С плач и пост пред Бога. Бог скоро ще дойде. Той иска да ни събуди. Той иска да излезем от тази детарги. Ще ви дадем един пример. Като Божи народ, ние имаме една вест. Тази вест трябва да проповядваме и на другите хора. Всички християни, които знаят веста, да отидат и да я кажат. Тази вест е за всички хора. И като народ ние имаме тази вест и трябва да предупредим да не бъдат заблудени много хора, да излезнат. Ако ти не си готов, ако не се покаеш, ако не искаш сила отгоре, силата и ръководството на Бога, Святия Дух, как ще имаш промяната, брат и сестра? Йона трябваше да бъде, да предупреждава. И ние имаме предупредителна вест. Идете, научете всички народи и ги кръщавайте. Като им казвате всичко, това, което съм ви казал, като ги учите да пазят всичко. Ние имаме веста. И веста беше дадена и на кого? На Йона. Кого трябваше да бъде предупреден? Един покварен свят. Един покварен град. Ниневия. И той трябваше да предупреждава за колко дни? За 40 дни. Извинявайте, беше дадена поръчката. И на тебе и на мен е дадена поръчката. Това, което знаеш, иди го разкажи на съседи, на близки, там където работиш. Но ние сме задрямали. Сатана ни е задрямал. Стоим си вкъщи, бездейни. И как ще получим силата отгоре? Как ще получим късния дъжд? Как ще сме готови?
братко и сестро, ако не стане на промяне, но пробуждане на Божият народ. Май ще се разминем с събитията. Май Исус Христос ще дойде, без да сме готови. Ще излезна от света светих. Само тези хора, които са подготвени, които се молят, които искат сила, те ще бъдат променени. Колко пъти се молиш, брат и сестро, на ден? Искаш ли сила? Промяна на твоя характер, слабостите? А чакаш късния дъжд? Няма време за губене, брат и сестро. Бог скоро ще дойде. Тези, които са подготвени, тези, които искат сила, само тези ще бъдат със силата на Святия Син. Бог ще ги подготви. Йона побягна. И ние, какво? Няма църква? Ма онлайн, знаете ли колко хора гледат? Извинявайте, къде? Там, където се събирате, там, където гледате, гледате ли проповедите? Ма и други църкви ни гледат. Акото църква, не се включите. И чакате Господ. О, извинявайте. Много от вас ще се разминат, ако не сте подготвени. И он не искаше да избегне. Вместо да отиде в Ниневия, къде отишъл? В Тарсис. Купил билет за кораб, но отиде в една каюта и си е починал. И тази почивка, какво стана? Задрямал дълбок. И стана бедствие. Една буря, един ураган, корабът започна и хората се страхуваха. И почнаха да викат към своите богове, а адвентиста от седмия ден, Йона харкал, задрямал. Вместо да ги пробуди, да ги събуди, он е спал. И трябваше капитана да мине от каютите. И казва, ти спиш ли? Като Божий народ, когато виждаме събитията, епидемиите, ние трябва да се пробудим. Господ идва скоро. Покайте се! А ние дремим. Свиваме се вкъщи. Дори за децата не се молим. За близките не се молим. Какво става с Йон? Отиде да печели. Своите си работи. Но Бог какво? Чрез капитана казва, помоли се на твоя Бог да спре събитията, да спре бурята. Питам ви, когато Бог използва хората, той дава изходен път. Знаете ли в кораба, че са приели всички? Те изхвърлиха богатството си, изхвърлиха всичко и викаха към своите си богове. Йона извика към Господа. И бурята какво направи? Отихна. И те са разбрали истинския Бог. Едни невярващи в кораба. И приеха Исус Христос като личен спасител. За колко дни Йона е проповядвал?
в Ниневия, вместо за 40 дена, за 3 дена трябваше да бъде разгласено. За 3 дни обикалял целият град. От царя до бедняки и до животните се покаяха. Думата покаяние, брати и сестри, знаем ли какво означава? Да изоставиш греха си, да изоставиш слабостите и недостатъците, да не ги повтаряш. Това е истинско покаяние. Когато заставаш на колене, изповядваш и оставяш греха си зад себе си. Извинявайте, между нас утре ще има кръщение 38 човека. Има ли между нас, които ще се кръщават утре, колко човека са? Искам да ви предупредя. Слушайте внимателно. Братко и сестро, покай се истински, неформално. Бог иска истинските сърца. Иска и сила за промяна от Бога. Самият ти не можеш да стоиш. Бог е готов да те промени. С твоята сила нищо не може да направи. За да има истинско новорождение. Ти трябва да станеш нов човек. Нов начин на живот. Стария начин да умира. Стария живот. Да започнеш нов живот. С ново начало. Ще ви разкажа една опитност. Един наш брат, когато е бил приятел на истината, е карал библейски. Той е от Вълчи Дръм. Казва се Перван. Брат Симеон е карал библейските. И брат Симеон. И знаете ли какъв е бил стария човек? Е най-голям пианица е бил там. Алкохолик. Какво ли неговите родители, нали, жена му, децата му? Той дори си имал, слагал си ракия, вино в бурет. Но преди да се е крещавал, го запита брата, покайваш ли се истински за греховете? Изоставяш ли миналото? Той казва, покайвам се. Но моля, моя Бог и сила да ме промени. От един алкохолик, ушач, знаете ли какъв е станал? Добър свидетел там, където е живял. Хората го показваха с пръст. А го знаеха един пианица. Но се е променил. Кой го е променил, брати и сестри? Исус Христос. Решението от вас, силата от Бога, ти и аз, трябва да решаваме. Трябва да искаме сила. Да кажем, Господи, моля те, дай ми сила, промени ме. Имам слабости, недостатъци. Искам да имам закрило от Тебе.
да помогнеш на моето семейство, на моите деца, на мен. Промени ме. Ти скоро ще дойдеш. Няма време за губене. Ти си този, който може да ме дариш. Ти си този, който може да ме облече с бялата дреха. Ние сами нищо не можем да направим. Брата, когато се е кръстил, станал нов човек. Братко и сестро, вие, които ще включите завет утре, молим Бог да има промяна във вашите сърца. Бог да направи една реформа във вашите сърца, във вашите домове, да се пробудим като църква, за да може да бъдем закриени в края на времето. Да проповядваме веста, която ни е поверена, за да останем верни. Но някои от църквата, които не са готови, ще бъдат тор по земята. Содом и Гомор бяха ли предупредени от ангели? Бяха ли предупредени от хора? Ти си предупреден днес да се събудиш, както Содом и Гомор, края на времето. Няма време за губене, братко и сестро. С насила трябваше да бъдат взети Лот и неговите дъщери. Бягай за живота си. И ти ли искаш така да стане? Ако не се пробудиш, братко и сестро. Ако не настане една промяна, едно истинско покаяние на Божия народ, кога ще свърши с твоите слабости и недостатъци и грехове? Ще бъдеш ли изпълнена със Святия Дух, ако имаш слабости? Какво чакаме? Святия Дух? Не, не, не. Ако ти нямаш промяната, няма да настани и Святия Дух върху теб. Няма да бъде запечатен, закрия. Лотовата жена, зетовете на Лот и всички жители бяха ли спасени? Питам ве, някой си клати главата, да или не? Извинявайте, не са се покаяли. Лотовата жена не се не истинско покаяние, а мислиш и за земното. Братко и сестро, ако мислиш ти за земното, май огън и сяра ще, но чисти. Както Лотовата жена и зетовете и всички в Содом и Гомор. Бог скоро ще дойде. Готвиш ли се? Ние виждаме какво не предупреждава Бог. Като Божи народ, като църква, трябва да има една промяна. Колко пъти отделяме време за молитва, за четене? Колко време общува с Бога? Искаш Святия Дух, искаш промяна, искаш Бог да те докосне? Братко и сестро, времето много скоро ще изтече.
и казахме, който е праведен, ще си остане праведен. Който е нечестив, ще си остане нечестив. Знаете ли от кого започва домочадието? От първо от кого започва? Съда, да, или от Божия народ, ти и аз. Защо бях заглавил темата? Няма време за губене за Божия народ. Защото първо Божия народ трябва да си оправи характера, трябва да се промени, за да има силата на късния дъжд. За да получи късния дъжд, кога го чакате? Сега трябва да го получим. Ще е късно. Кога го искате? След неделния закон или след указите? Ти не можеш да издържиш, братко и сестро. Ще бъде много късно. Сега е времето да плачем и да искаме. Да скърбим, да се молим. Да стане едно пробуждане, една реформа. Да се изправим като църква? Може ли да се изправим? Пастора да се помоли и брата. Боже небесен, ние сме земни хора и разчитаме на Теб да ни подариш сила от небето, за да се покаем. Съжаляваме за всичко, с което сме те наскърбявали. Моля те, подготви ни за Твоето идване. Боже, сърцето ни искаме да бъде отворено за Теб. Моля те, направи го тази вечер. И нека всеки от нас да бъде благословен от Теб. И всеки един от нас да Те приеме за Спасител и Господ. Амин. Амин. Слава да бъде на Тебе, Господарю, че Ти имаме като нас Спасител, като наш ходатай. Благодарим Ти, Татко, за молитвения дом, че отново можем да бъдем при Теб. Моля, благодарим Ти, Господи, че ни опази в цялата седмица, че можем да бъдем на поклон пред Теб. Моля Те сега, мини от сърце на сърце, Господи, докосни всеки един, кой е прокачал дома Ти, Господи. Моля Те, никой да не мисли от небето Ти. Моля Те, за кръщаемите, Господи, доведи ги по-близо до Теб, Татко. Не да се кръстат с вода, а с Твоя дух, Господи. Моля Те, нека мирът и духът Ти да бъде с нас. Запази епидемите, Господи. Моля Те, махни всички епидемии от нас. Амин. Сестра Рая, също от миряните. Да седнем. Няма време за губене за Божия народ. Но Бог обещава, че ще даде сила на своя народ. Стига, ако ние желаем, братко и сестро, и всички, желаете ли промяна? Желаете ли истинско покаяние да настъпи в нас? Бог да ни помогне. Да настане една промяна, една реформа в нашите сърца.
за да може силата на Бога да е върху църквата си, върху народа си. Амин. Сега ще чуем една песен, след която ще се помоля. Скърбина,
Сега да се спрем за една обща молитва. Велики Преан Исусе, колко съм ти безкрайно благодарен, святи Боже, че се събрахме в Твоето име. Моля те, Татки Исусе, с каквото сме се грещили, да ни простиш, святи Боже. Татки Исусе, моля те ни да ни пригоди за скорашното ти идване, святи Боже. Моля те, ти бъди с нас и ни пази. В името на Исусе помолих. Амин. Напомняме на всички наши братя, сестри и приятели, че църквата ни утре започва от 10 часа с съботното училище. Благодаря!